Хора, днес ще правим второто ни видео. Номер 2. И то ще е какво има в моята чанта. Да. И да кажем, не в раница, в чантичка, в която си държим телефон, ключове. Обикновена чантичка. Да, тя е първа. Така. Между другото, миналия път бехме без очила, обаче аз имам проблем с очите. И аз не виждам. също. Тя е късогледа, не вижда отдалече, приписах си очила, а пък аз имам друг проблем. Не знам точно как е. Просто ми се насълзяват очите, много болят ме и това е моят проблем. И да, не може като без гледа очила, наблизо и малко и се размазва. Да. И така. Затова се налага да нося очила. Тя е първа. Така. Ето е моята чантичка. Аз ще се махна да си снима сама. Така. Първото нещо, което имам в чантичката ми, е този кълъв за очила. Той е обикновен кълъв. Ето, има си кърпичка. Ето го. Обикновен кълъв. И също така върви с този спрей за очила. Ето го. Тя също има, само че не го е взела. Така, второто нещо, т.е. третото нещо, което имам, е тези слушалки. Ето, вижте. Така, ето. Слушалки те са на Samsung. Момент, само да покажа. Ето на Samsung. Така, оригинални са. Четвъртото нещо, което имаме, е моето портмоне, разбира се. То е от Америка и е джапанка. Ето, вижте. Така. Петото нещо, което имам, е телефона ми, разбира се. Винаги не хода никъде без него. Ето го. Така, имам и часовници. Ето е на LG 33. Ето го. Мисля да си купувам нов кълъв. Така. Шестото нещо, което имаме. Моите ключове. За вкъщи, разбира се. Ето, тук съм си го вързала с много ластици, защото като отварям и много ми убива дръжката, тя се изгуби. И за това имам и чип и ключ. Малко е странен. Ето го. Сега. Седмото нещо, което имаме, моето парфюмче. Той е на Виолета. Ето го. Мирише уникално. И препоръчвам да си го купите. Много е хубаво. Ето, даже пише Disney Channel отгоре, да се знае, че е от Disney Channel. Ето. Така. Осмото нещо, което имам, е този дневник. Момент само да го отворя, че малко трудно се отваря. Ето, вижте. Та има и вълшебна... не, къде бе писалката? Изгуби ми се писалката, явно е горе. Ето тук има как да... различни такива работи, които да пишете, примерно... Момент. Примерно тук трябва да напишеш на тази снимка съм с най-добрата си приятелка или приятел. Ето тук. И тук пишеш. Можеш и с вълшебната химикалка, която за съжаление не е с мене. Тя е горе, обаче и така, като го напишеш, не се вижда, но като светнеш с едно специално фенерче се вижда. И за това е тайно. За да никой да не може да си го чете. Ето тук съм написала. Ето. И да, тук има и как да направиш коси на модели. Ето, тук има и рецепти за смучи. Дори съм написала тук едно. И бананов лукс се казва.
И сега ще ви прочета. Един банан, бананов сок, разбира се, какъвто искате от магазина, една чаша прясно мляко, един портокал. Вкусно, бързо и лесно. И да, това е. Можете да си го направите. И да. Общо взето това имам. И да не забравя едно десерче. И да, това е сега. Силвия ще ви покаже какво има в моята чанта. Нека да започнем. И така. Аз останах сама, тя отиде до магазина. Това е моята чанта. Тя има ето такава дръжка. Някой свирна. Тук може да се регулира. Отзад също има джобче, но аз не го ползвам него, защото то малко заяжда. И сега не мога да го отворя. Така, ето, отворих го, то нищо не държа вътре. Чакай, да проверим. Може да държа? Не, нищо не държа вътре. Така. И тази чанта, на нея пише Love You. Тя е с едно момиче, може да се държи така, може да се сложи и през рамо. И ципчетата й изглеждат ето така, с едно котенце. Не знам колко добре се вижда, ама няма значение. Така. В най-големия джоб, ето тук, ето го, първото нещо, което се вижда, е ето това портмоне. В него имам, разбира се, пари. Много. Доста са. Ето тук са ми стотинките. Имам и 5 лева книжни, ма сега не искам да ви ги показвам. Айде ще ви ги покажа. Те стоят ето тук. Ето ги. Опа. Ето ги, 5 лева. И това беше от портмонето ми. Така, след това имам един гланц, който е безцветен, защото ми се напукват много устните. Ето го, той е безцветен на Елза. Подариха ми го миналата година за Коледа, заедно с също едно нещо. След това имам едно пакетче с сухи кърпички. Те ми решат на мента. Много хубаво ми решат. След това имам една фибичка. Ето такава. Другото ми нещо е ластик, който е ето такъв. Прилича малко на гривна. И интересното е, вижте, като го разтегнеш и го оставиш, и той си връща нормалната форма. Ето така. И става по-маничък. Кимито има същия, мама ни ги взе. След това един парфюм на Hello Kitty. Почти е свършил, аз много го ползвам. Той е от Avon и мирише много хубаво. Не е много тежък, много хубаво мирише. Само че не пише колко милилитра е. И не знам колко милилитра е. Би трябвало да е 75. След това имам една гребничка, на която пише моето име. Не знам как да ви покажа. То се вижда на английски. Силви пише. И накрая има една детелинка. Да, ето така изглежда. Имам и резервна къишка. Ето такава, която е розова, но тя е в, мисля, че баба и дядо. След това са моите ключове. Ето това. Ето до тук са ключовете. Най-обикновен чип за входа. И ето такова. И ключа ми загоре. А пък ето това цялото е ключодържателчето ми от Гърция. Ако не вярвате, че е от Гърция, то дори си пише. Ето. Не знам как да ви покажа, но пише Гърция наистина. Ето. Наистина е с Гърция. И така. И това е, чантата ми остана вече празна, тя дойде. Между другото, да ви покажа, тук има други два джоба, но аз не ги ползвам за нищо.
Да, тъй като едно момиче искаше долу в коментарите да снимаме отново навънка. И да. Затова Ето снимаме на природата. Ама тя беше изтрила коментара после, така че няма значение. Дори да не сте го видяли. Сега ще си прибера всичките неща в чантата. Тя си ги прибра нейните неща. Не знам кога ще се качи видеото, защото сега сме навън, нямам много силен интернет и не съм сигурна кога ще мога да кача видеото, понеже снимам с моя телефон и не ви показах телефона си, защото снимаме с него. Да, с моят телефон, понеже аз качвам видеята и да. Това беше от нас. Надявам се видеото да ви е харесало. Дайте палчета нагоре. Чао!